Здравейте, машини! Аз съм вашият любим non-playable character Рошев и както вече сте разбрали от заглавието на това видео, днеска ще си говорим за VR очила. Преди обаче да преминем към него, бързам да ви напомня, че кодовете ми за ozone.bg са вече други и можете да ги откриете тук. Също така да ви помоля да влезете и в другите ми социални мрежи, които са Facebook, Instagram, Twitch и къде ли още не, и да ме последвате. Е, казах си казванката. Време е да преминем към самото видео. VR или виртуална реалност е симулирано преживяване, което може да бъде усетено като различно от реалният свят. Приложение за виртуалната реалност може да бъде образование, като медицински или военни обучения, както и забавления, като филми и видеоигри. Виртуалната реалност всъщност е доста стара технология. Тя съществува още от 70-те години на 20 век и се използва и все още се използва за военни и медицински обучения, както и симулации за самолетни пилоти, пилоти носовалки и много, много други. Виждали сме виртуалната реалност в ранен стадий през годините от филми, където тя е била представена като нещо много футуристично, но винаги целта е била едно – да покаже на хората, че това е бъдещето. Е, бъдещето се случва преди 11 години, а именно през далечната 2010 година, когато Палмър Лъки създава първият прототип на Oculus Rift. Този прототип бива създаден в черупката на друг шлем за виртуална реалност, който единствено е имал ротационно проследяване. През 2012 година Rift е представен за първи път на E3 от Джон Кармак, човека, стоящ зад софтуера на хедсета. На същата пресконференция той вкарва Oculus в Kickstarter и през 2013 година първите дев-китове отпътуват към хората, подкрепили проекта. Същата година Valve откриват и безплатно разпространяват техният пробив в дисплей технологията, която прави VR дисплей без лак и без размазване възможни. Това бива адаптирано моментално във вторият дев-кит на Oculus през 2014 година. DevKit 2, значително подобрена версия на първите очила, отпътува към следващите си собственици през именно същата 2014 година и биват толкова успешни, че Facebook купува компанията Oculus за 2 милиарда долара. Същата година Valve показват и техният прототип за очила, който две години по-късно се появява на бял свят и носи името Vive, като HTC биват производителите на дисплей. Тук започва и битката за VR пазара. След огромният успех на Oculus в ранните години, много компании приемат своя стъпка в производството на VR очила. Oculus, вече собственост на Facebook, пък пускат пълна версия за масовият потребител. Valve и HTC продават и техният Vive с невероятна технология, която променя битката и накланя везните към тях. Sony пък също решава да се включват в VR битката и създават PlayStation VR. Google за капак на всичко създават Cardboard, което реално са VR очила изцяло от рециклиран картон, като за дисплей в тези очила се използва именно личният ви мобилен телефон. Макар маркетиран като бъдещето на гейминга, VR технологията е все още доста нишов гейм аксесуар. Голяма вина за това, поне според мен, са именно цените на VR очилата. Защо ли? Към момента най-добрият VR headset, който може да се закупи с пари, е именно Valve Index. Като за да придобиете целият комплект, заедно с абсолютно всичко прилежащо към него, за да може да работи напълно функционално във вашия дом, ще трябва да заплатите цената от 1000 долара или 1000 евро, ако се намирате в Европа. Но по-дълбоко в VR headsetите ще навлезем в някой друг епизод. Сега ще отговорим на най-важният въпрос. За кого е VR? VR определено няма да намери приложение във всеки дом. Сега ще отговоря на най-често задаваните въпроси, които съм срещал в интернет и които са били задавани към мен на моят стрим twitch.tv/Рошев между другото. Трябва ли да имам голяма и празна стая, за да използвам VR? Тук отговорът е не. Повечето VR хедсети позволяват да играете на тях, без въобще да ставате от вашия стол. Това, което е нужно просто, е да сложите двете base station-и в двата ъгъла на вашата стая, сядате на стола и благодарение на Steam VR да си настроите стаята по такъв начин, че всъщност да играете от стола и да не трябва да правите абсолютно нищо друго, освен да се въртите на мястото, на което стоите. За какво мога да използвам VR през 2021 година? Към днешна дата VR може да се използва за наистина много неща. За виртуална разходка в друга държава, местност или забележителност. Да гледате филм, все едно се намирате в киносалон. Да го използвате за образование и разглеждане на исторически местности и ситуации,
както и за това, за което основно се използва. За игри. Има ли достатъчно добри и интересни игри за VR? Отговорът тук е хо да. Има шутъри, рейсинги, моба игри, пъзел игри, RPG-та и разбира се симулатори. Може да се каже, че има за всеки го по нещо. Рошев, един приятел ми каза, че е носил VR очила 15 минути и му е станало лошо. Затова директно те питам, колко време може да се носят VR очила преди на човек да му стане лошо? Тук отговорът е индивидуално за всеки. Аз лично правя сесии от по 3 часа, особено когато играх Half-Life Alyx. Правих няколко поредни вечери сесии за по 3-4 часа и на мене не ми ставаше лошо. Но има хора, на които им става лошо, както вие сами знаете, за по 15-20 минути VR. Това, което мога да ви посъветвам е да отидете в някой местен VR клуб и просто да тествате и да видите дали можете или не можете да издържите. Колко мощна машина ми трябва за VR? Като всеки друг хардуер, и за VR очилата ще се налага да си апгрейдвате машината периодично. Лично аз препоръчвам от към видеокарта да използвате минимум 10-та серия на Nvidia и минимум RX 500 серията на AMD. Разбира се, ще ви трябва и доста добро количество оперативна памет, така че поне 16 GB RAM е минимума, който бих препоръчал за вашата машина, ако искате да сложите VR. Кой е VR, който бих препоръчал? Ако имате неограничени възможности, без въобще да се колебая, бих ви казал Valve Index. С него ще получите най-голямото удоволствие, ще изпитате най-силният VR experience, който човек някога е изпитвал и със сигурност ще ви донесе такова удоволствие, каквото не сте изпитвали никога до сега в VR света. За съжаление, в България не можете да откриете Valve Index на свободния пазар, затова ще трябва да си го закупите директно от Valve. Ако случайно пък сте на бюджет и искате минимални пари да изхарчите за VR headset, то отговорът е Oculus Quest 2. Това е най-бюджетният вариант, който може да се купи с пари и всъщност out of the box VR-ът идва директно plug and play, просто го слагате на главата и той работи. Плюса на Oculus Quest 2 е, че той е абсолютно безжичен и просто работи. Ако пък търсите нещо средно, то тогава това е моят избор. HTC Vive или Vive Pro. Невероятно удоволствие, изпитвате огромен кеф, носейки тези очила. С този въпрос приключваме и първият епизод от тази поредица, свързана с VR headset-овете. В следващото видео за VR ще си говорим за най-добрите заглавия, които са излизали за платформата VR. Ще разгледаме някое конкретно такова и ще отговоря на всичките въпроси, свързани с VR, които ми зададете в коментарите, както под това видео, така и в моя Discord сървър, Facebook страница или Instagram, когато публикувам пост за него. Разбира се, това е и агитация, за да посетите моите социални мрежи, които са, разбира се, Instagram, Facebook, Discord, където е най-важно да ме посещавате. И ако искате да ви отговоря на някой въпрос супер бързо, можете да влезете в моят Twitch канал, който е twitch.tv/Рошев, където вече стримваме само Just Chatting, т.е. влизате и си лафиме с вас, вие си лафите с мене, изпитваме мега готино удоволствие, прекарваме си супер яко време и си говорим за всякакви блогинки. Ами, толкова за сега от мен. Аз бях Рошев и ви казвам чао и до следващия път.